Bloomberg executive producer Simin Demokan is in Istanbul. Hello, Simin. How are markets performing? Yeah, financial markets in Turkey are currently lower. The lira relatively flat against the dollar so far today, but it's still trading near record lows. Earlier today, we saw that Turkey's budget deficit hit a record low in February. Рекордно нисък за февруари. Борса Истанбул пада за четвърти ден, водена от европейските пазари, докато инвеститорите остават и изнервени от банковите акции. Тази година турските пазари се борят да намерят посока преди важните избори на 14 май в Турция. Вота се смята за абсолютно критичен за турските активи след години на неортодоксална монетарна политика, която отблъсна чуждестранните инвеститори. Междувременно, турските продажби на жилища се понижиха с 18% за година през февруари. И продажбите на жилища на чужденци спаднаха с 27%. Отново обаче руснаците са начало на списъка на чужденците, които купуват жилища в Турция. Thank you very much for this information, Simin. Симин Демокан от Bloomberg в Истанбул с информация за търговията на турските пазари в средата на седмицата.